Здравейте хора, този път ще играем на нищо! Шегувам се. Ще играем на нищо! 2. Най-хубавата игра на света! Нищо! Затова нека да продължаваме. 1. Хора, аз тук чакам една година вече. Що не... Ninja Каши. Какво е? Cartoon Network Games. Окей. Вече е на 69%. В тази игра трябва да спукаме балони. Не, това е много добра игра. Трябва да спукам 2 балона, за да спечеля. Tap to continue. Добре, продължаваме. Гледаме трейлера. Добре, много балони влиза. И тази червения. И тази влезе. Сега се затворя. Затвори се. И зарежда. Какво ли е тази игра? 100% не обясних току-що. И хора, моля ви се, абонирайте се. Трябва да стигнем до 10 абоната. Само 9 имаме. Трябва да стигнем до 10 и ще успеем. 10. Ние имаме 9. Само още един от вас да се абонира. Продължаваме с трейлера. Колко балони... Гати многото. То дори не влязаха толкова. Какво? Добре. You can attack the vehicle. Normally just drag them on the map and then let them go. Looks like this is the path they'll follow. Still no sign of Jake. Guess it's up. Should be able to reach the balloons from here. Добре, разбрахте. Come on, me balloons. 200 живота. Раунд 1. Добре, пукай ги. Ще го спина. Пукай. Окей, браво. Браво, Фин. Time for upgrade. This rad upgrade will allow me to attack faster. Окей, браво. Upgrade. Окей, браво, Фин. Идвам те. Пам. Що не мога да кликна? Пам. Пукай ги! Пукай ги се едно са нищо. Пукай. Окей, рун 3. Пукай ги, внимавай за сините, казвам ти. Лоши са. Сини? О, не. Zang, they're headed for the tree fort. Okay. Looks like you could use some help. Okay. Guard sharpened and ready to go. Окей, хора, ние се справяме тук в тази игра. Пукнахме ги, спечелихме. Whoa, who the toots are you? Окей, разбрах. Keep an eye on the health gauge up there. Какво? Balloons that slip past you will cost you some lives. If you hit, let's make sure that doesn't happen. Okay. Пукай. Окей, хора, справяме се много добре за сега. О, браво, само един балон му остави. Dude, you really are an expert. I'm just warming up. Той спука един балон. Какво?
той спука един балон. О, не. Добре, разбрах. Почвам. О, не, колко много балони идва. Човек, той спука един балон и той му вика експерт. Един балон. Кой го? Добре, разбрах. Level completed! Танцувай, танцувай! Yes. What? Hey, Gemma! No power! If you said XP! Super! Push the start. Home is taken out of the together. Какво е това кон? Какъв е това кон? Whoa, calm down, homie. It's just me. I'm practicing my balloon shape for BMO's birthday party. Jake, we were just attacked by balloons. Max helped me hold them off. Какво? Sorry, what? Разбирам. Let's just go. Let's just go, okay. Какво правя? Нищо. Хора, тук нещо е бъгнал играта, не правя нищо. Получих Джейк. Получих Джейк. Макс. Добре, разбирам. Какво стана? Абе. Окей. Добре, разбирам. Нещо се случва при Candy Kingdom, да? Добре, ще отидем да видим. Play. Добре. Play. Какво да играя с? Jake, PB's in trouble. We need to get to her right away. Добре. What? How do you know that? I have this letter here that says... Finn, I'm in trouble. You need to get here right away. Окей, разбирам, че трябва As да... long as we can stop for ice cream on the way. О, мага. Finn, help! PB, who did this? Who tied you up? Never mind me. Protect the candy citizens. Окей, разбрах. Кой е този лимон там отзаде? Може да си купа чест. Хора, тази игра ми става забавна. Може да направя втора част, ако стигнем 10 абоната. Finn, You know I can just lean over there and cut you free, right? concentrate, Finn. Добре, сложа... Айде де! Там. Не, чакай. Ето тук. Браво! Спях... Не. Сложа един... Айде де, що не мога. А, да. Започна. Спидъп. Браво, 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 браво. Хора, справяме се, ако съберем. Yes. Ще дам един фин, ето тук до него, за да му помага, добре. Добре, пукайте ги, ако пропуснете нещо, ще се справите, още не болни. Окей. Само трябва да се броша малко. Бързо! Пукай, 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 пукай! Ще апгрейдна. Не мога. После ще апгрейдна, когато взема и Макс. Добре, пукайте, пукайте! Все едно са нищо. Е така. Добре, пукайте ги, вярвам в стрима ви.
Пукайте ги, пукайте ги, пукайте ги. Не успяха. Рун 5, рун 5. Аз ще апгрейдна Джек. Дори апгрейднахте и какво? Дори той буквално ги удра, без нищо остава. Добре, продължаваме с рундовете. Finally, I'm free. There's no holding me back now. PB, you had a bubblegum blaster under there the whole time? Wait a minute. Did the balloons tie you up or did you have an accident with the blaster? Добре. Look, more balloons. Don't worry, everyone. I have a plan. Добре, какъв ти е плана? О, тя ги спира на място. Са по-бавни. О, сега разбрах. Ще апгрейдна Макс. Добре, ще апгрейдна Макс, т.е. според мен да не знам кой е най-добре. Добре, вземам сорда. Чакам ги. Имат ми да отбавам. Пукай. Супер сте! Много сте бързи. Добре. Аз просто ги апгрейдвам на Макс. Аз ще ги апгрейдвам, докато не стигна до Макс. Добре, всички казват същото. Не казват едно и също, просто са... О, не. О, не. Хора, убихме един, а? Добре. Oh no. If it reaches the Candy Citizens, then it's game over for all of us. Can't we just retry or continue for coins or something? Добре, не разбрах нищо. Добре, какво? Finn, that was awesome. What was the power of hugs? Well, Какво? whatever it was, it just saved the Candy Kingdom. Добре. Дай, танцуй, пускай конфети от ръце, най-нормалното нещо на света. Добре. Ще ти покажа 20 стотинки. 60 XP. Само това! I'm going to analyze some balloon samples. I just need to find... Какво? Here it is, my old BWI. Добре. P-Bubs? What in the hootins a BWI? И аз не знам какво е. My balloon wave index are silly. According to this data, many more powerful balloons can arrive in Oo at any minute. Добре, тя направи експеримент, който може да победи балоните. Bring it on. I do not fear balloons. They're inflating exponentially and must be stopped. Hand me the Enchiridion. We don't have it. Hot Dog Princess borrowed it to... She's in grave danger. We have to go now. Добре, ще отидем. Отиваме натам. Нормал, че. Нормал. Окей, това бебе пак ми говори. Хелпи! Какво ще си хелпваме? Добре, слагам... О, не, няма тая. Вземам си Джек. Го слагаме и тук. И Джак. И Макс, аз му забравих името. Рун 1. Чакам за да събера за Джек и да ги сложа. Добре. Рун 2. Speed up. Спидвам го. На 200. Окей, продължавайте. Трябва да стигнем до рун 8000. Шегувам се.
Минимум 8000. Може да е. Няма какво да направя. Хора, свърши втори рунд. Продължаваме. Окей. I don't know about this. Are we sure the balloons are even the bad guys? Да. Чул го и преди да знаеш. Ох, не. Давайте. Пукнете зелените. Браво на вас. Продължавайте рунд 6. Ще имаме 650 да купим принцеса. Добре. Имаме, купих я. Ти стига тук. Добре, прави теста. Добре, всички сте много добри. Продължайте. Хора, мисля, че това ще е край на видеото. Не забравяйте да хитнете лайк бутона, също и subscribe бутона. И ще се видим в следващото видео.